вера се, а дете родило. От зърна дете продома. Айде бе, мамо кръстете, та ме едно и също си пееха. Колко и групи да са. Първи, втори и трети клас. Това е, на 3 гласа сме пеяли. Железница беха други, Симеоново други. Ние сме си 3-гласни. А групи много. Освен като се ходеше на полето. Вечерно време, кога се прибират от работа, едни от тази страна се прибират, пеят, едни от другата страна се прибират и пеят. И селото се оглуши от песни. Фащаме си се една за друга. Подрум върви царева гария. Айде порасте. Кандидатурата на Бистришките баби, досието или обосновката на тяхната кандидатура носи едно много дълго заглавие, което не е случайно. И то е Бистришките баби, архаичен шопски двуглас и танци и ритуални практики от района на Шуплук. С други думи, тук в Бистрица ние сме свидетели на този феномен, частично запазен, разбира се, тъй като се намираме в 21 век, но феномен, в който традиционната култура ни се представя в онзи синкретизъм, в който ние, изследователите, смятаме, че тя е съществувала през хилядолетията. И полегнала бегова